Васил Божков, един от най-мистичните бизнесмени на прехода, в същото време е ясно. През годините участва в десетки фирми, от фришоповете в началото на 90-те, през банки, хотели, спортни клубове, до хазартни компании. Гергана Венкова припомня. Гери, към теб. Здравейте, тук от дома на Васил Божков в сърцето на София. Тук днес цял ден, включително и преди малко, се наблюдава движение и присъствие на частни охранители. Иначе Васил Божков е известен с прякора си черепа. Не само казват хората заради физическите му черти, изразени, а и заради острия му математически ум. Определят го, като цитирам, най-богатият българин с състояние между 1 и 3 милиарда и още, като цитирам, най-печално известният гангстер с дълбоки връзки в организираната престъпност, замесен в убийства, изнасилвания, пране на пари и рекет. През 2007 година Васил Божков заявява пред BTV, че няма интерес в хазартния сектор, че се занимава със строителство. 13 години по-късно обаче той трябва да замине за Дубай заради обвинения именно в нарушения в хазартния сектор. Известен е с това, че има интерес в шаха, в стрелбата и в футбола. Колекционер на редки антики, вижте. Първия си милион Божков прави през 90-те, признава пред BTV през 2007. Първия милион, аз съм почнал бавно и постепенно. Кой ме познаваш 89-та година? Къде дойде? 90-та, 91-та. Почнах с малък бизнес. Купувах, продавах, създадох обменни бюра, вече ги няма. Създадох бингозали, вече ги няма. Участвах в хазарта, вече не участвам. Въпреки това изказване, 11 години по-късно създава компанията Национална лотария. Тя е в основата на събитията от 2020. Тогава Васил Божков бяга в Дубай. По това време главен прокурор вече е Иван Гешев. Специализираната прокуратура започва разследване срещу Божков за изнудване, свързано с хазартния му бизнес. Изготвена европейска заповед за арест и е обявен за международно издирване. Тъй като установява, че същия е напуснал границите на страната. Ще бягате ли, господин Божков? Няма да бягам, къде да бягам, какво да бягам. Бягам, ако съм виновен, като не съм виновен, идвам и се защитавам. Васил Божков е обвинен по така нареченото хазартно дело. Като глава на организирана престъпна група, занимавала се с изнудване, подкупи, пране на пари, длъжностни престъпления. Комисията по хазарта се разследва защо хазартният бизнес на Божков е плащал по-малко данъци и такси. Хазната е ощетена с 500 милиона лева. Прокуратурата е неясно срещу кого се изправя. При тази процедура на прокуратурата аз се опасявам да се върна в България. Даже аз чувствам да страшам за живота си. Ако се върна, сигурно ще ме арестуват. Веднага какво случва с мен в ареста, не знам. Е, как всички богати хора в тази държава се страхуват са толкова страхливи милиардери? Как пък стана така? Защо да не се страхуват хората, които нямат какво да ядат? Защо те не се страхуват? Липсват половин милиард лева. Така, последните три години Божков прекарва в Дубай, а защитната му теза, че е пострадал и през годините бил рекетиран да дава 20% от печалбата си на бившия финансов министър Владислав Горанов и на премиера тогава Бойко Борисов. Участие имала и Севдалина Арнаудова, пиара на ГЕРБ. Божков твърди, че е дал 60 милиона за 3 години, свързани с поправка в закона за хазарта и таксите, дължими на държавата. Твърденията Божков прави от Дубай на видеоконферентна пресконференция. Разговорът Бойко Борисов се е състоял в Бояна в резиденция. Той каза, ще оправим нещата, но трябва да помагаш. Никога, по никакъв начин, лев, евро, долар, стотинка, ако някой трябва да ми е носил, е Горанов. Ако ми е донесъл, аз заклевам във внуците си. Няколко дни по-късно МВР, ръководено от Бойко Рашков, назначен от тогавашния премиер Кирил Петков, арестува Борисов, Горанов и Арнаудова. По-късно съдът обяви арестите за незаконни. От Дубай Божков прехвърля собствеността на футболен клуб Левски на Бойко Борисов. Актът е определен от тогавашното правителство на ГЕРБ като несериозен. След това, като решение на кризата, Наско Сираков придоби мажоритарния пакет акции в клуба. Пак от арабската държава той създава партия Българско лято, която на изборите за парламент през 2011 получава 50 000 гласа. Бъдете смели! Иначе, Божков е известен с колекцията си от артефакти, редки антични предмети и произведения на изкуството. Създава фондация Тракия, а колекцията му е иззета от разследването. И още един много важен штрих. Васил Божков е санкциониран по глобалният закон Магницки за подкупване на държавни служители.
Гергана Венкова, благодаря.